Не. Явно е, че всичко, което ще чуете по-нататък, съвсем не е било такова. И един истински разумен човек би го предал по съвсем друг начин. Кажи го пак. Се обръчва. Я пак го напред. Супер. Дразни ли камерата? Или не? Първи, какво ти искаш, казай какво ти искаш, няма.
Айе. И си посочваш бруталните пантofки. Айе, еми моите пантofки, мами ги взе. Жестоки са. Аха. Обаче съм ги отцапала да скучиш ако и обръщаш на следващата да покажеш, че имаш друга. А така, тая отцапана само спица. Е, това е. И ступаш я. Показваш я подметката. Е, това е жестоко. Изправяш се. Сега тук е един много важен момент. Кръстосваш ръце. Лош поглед, а така. И ступаш си раменцата е по този начин. И на 3 казваш едно. Хват! На 3, 1, 2, 3, хват! Дайте още един път да го видиш как става. Да плащате го. Чувстваш ли сама? А, така. А крака не? А, така. Оставаш на коляно и посочваш тая маратонка по талната. Опа, не, а, да, опа, е, да, е така. Посочваш другата, тая отцапана само спица, течеш хват, чувстваш, майонеза, кетчуп, изправиш се, кръстосваш ръце. Нямаш лошо, а така, я да ви лошо. Да, лошичко си е. А, така. След това, изтупаш раменца и казваш на 3. 1, 2, 3. Хвай! Чуки, да.